Симеон е на една годинка, когато му поставят тежката диагноза детска церебрална парализа. Вместо да се примирят с заболяването, семейството му и той самият започват да се борят с него. Следват операции, месеци и години на активна рехабилитация, която продължава и в момента. Мони успява да стане от инвалидната количка и да се придвижва, макар и с помощ. Баба ми ми помага, родителите ми помагат. Нямам проблеми в ежедневието. Излизам навънка, след приятели, идват, взимат ма с кола, карат ма, връщат ма. Мони има много приятели и виртуални, с които разговаря по Skype и Facebook, и такива, с които обича да се вижда очи в очи. Повечето хора с увреждане ги отвърлят, обаче аз не давам, защото съм зодия лъв и се боря до край. Докато не направя нещо, не го оставам. Така ли беше и с дипломирането? С дипломирането нямах проблеми. Господин Манов, още като му се обадих, веднага ма пре, вика, ти ще учиш при нас и ще бъдеш отличен студент. Симеон Озунов се дипломира с отличен успех като магистър по бизнес администрация от Висшето училище по сигурност и икономика. Сега започва нова работа в община Смолян, а като активен млад човек вижда проблемите, с които се сблъскват хората с увреждания в градската среда и директно си ги казва. Тротуари, стълби, които примерно те закачат, трябва да има човек отзад да подига крака, на места няма и парапети, някъде има и счупени плочки, всичко това пречи. Надявам се да се решат проблемите и в нашия град, да имаме така европейско ниво. Примерно налага ми се да кажем в театър да отида, на кино да отида, има толкова много стълби, има толкова много неща, казва, че има платформа на практика. Обаче тая платформа един път действа, пет пъти не действа. Каже ти да се качиш в автобус, високо е и толкова е трудно, че ако нямаш кола, примерно с твоя кола да си ходиш навсякъде, не можеш да разчиташ дори и на градския транспорт. Освен че е директен и открит, Симеон Озунов е изкушен от поезията. Има издадена книга. Пиша от пети клас всичко това, което е преживяно. Имам още 20 направени стихотворения, обаче не съм ги сложил в книгата. Може би скоро и тя ще ги сложа. Мечтаеш за нова книга? Мечтая, да, за нова книга, да събера всички случки, ама първо трябва да се излекувам, защото ако я издам, няма да ме приемат никъде в тези случки, които съм ги преживял. Мони има и друга мечта. Дай Боже, след време и семейство да имам и деца да имам. Всеки се радва на такива хубави моменти, както и аз самия. Аз не се чувствам различен, аз се чувствам равен. А в ежедневието Мони е отворен за нови приятелства, идеи и положителни емоции.